Върши неравно 0-0 с дубъла на ЦСКА 1948 и пропусна отлична възможност да излезе еднолично на първо място във временното класиране във втора лига. И двата отбора започнаха много агресивно матча, но Монтана можеше да поведе още в първата минута след удар на Димитър Буров отляво. Малко след това Филип Ежике не успя да засече топката на няколко метра от вратата. В 23-та минута вратарят на гостите Ганев игра с ръка извън наказателното поле, спирайки атака на Ежике и бе изгонен с директен червен картон. В 32-та минута атака на Филип Ежике бе спряна с нарушение в пеналта от Росен Божинов. Главният съдия Стилян Колев отсъди дуспа, но Антон Тунгаров изпрати топката над вратата. В края на полувремето Емил Янчев засече с глава, но над напречната града. Второто полувреме на стадион у госта започна с пороен дъжд и още по-силен натиск от страна на домакините. В 55-та минута Кевин Беманга стреля над вратата, а малко след това и изстрелът на Филип Ежике бе неточен. В 81-та минута гостите застрашиха за първи път по-опасно вратата на Монтана, но ударът на Радослав Кирилов бе спасен от вратаря Васил Симеонов. Отговорът на монтанци бе силен удар на Стефан Каменов, преминал над вратата. Самия край на срещата Преслав Антонов и Радослав Кирилов от ЦСКА 1948 пропуснаха да донесат победата на своя отбор.